Самите туркини са избрали Горан Брегович за своя музика. Сега ансамбъл на Беларус. Важно ни е да видим какво ще направят. Последните световни шампионки, но състава ми изцяло нов. Нямат нито един от миналата, нито едно момиче от миналата година, от тези, които участваха и на Олимпиадата. Да, и както разбрах от пресконференцията вчера, те са сменяли музики в последния момент. Да, и музики, една от гимнастичките им беше индивидуалист като скоро. Мисля, сега я вкараха в ансамбъла. И все още мисля, че не са свикнали помежду си, защото предишният им ансамбъл беше с невероятен синхрон. На тези още тук там се разминават движенията. Изпускане на лентата и гонене на топката. Тази музика задължава, но като цяло в предишните години са били с много оригинални съчетания. Тук имаха няколко интересни моменти, но не беше така.